Успях ли? С това прекрасно изпълнение на Тихомир Яница Петров. Приветствам всички с добра вечер и добре дошли тази вечер на събитието, организирано от читалище Развитие 1869, представянето на новата книга на Цонка Христова "Музея на живота". Да. Няколко думи за авторката. Цонка Христова е завършила висше образование, специалност българска филология в Великотърновския университет Свети Кирил и Методий. До 1988 година живее в София. От 1989 живее в град Дряново, област Габрово. Разнообразна е трудовата й заетост: журналист, фондохранител, специалист по информационно обслужване и технологии, екскурзовод в Националния музей на образованието Габрово, учител по български език и литература в Дряново и в двете училища, ако не се лъжа. От учебната 2012-2013 година преподава български език и литература в Българския теоретичен лицей Васил Левски в Кишинев, Молдова. Пише поезия и публицистика. Има издадени 5 поетични книги. Носител е на над 20 национални награди за поезия. Превеждана е в Република Сърбия, Република Северна Македония, Република Турция, Република Молдова. Член на Съюза на българските писатели. Към момента и библиотекар в Народно читалище Развитие, което много ни радва. Така, понеже не съм литератор, ще си позволя и нещо лично да кажа от себе си. Това, което искам да кажа е, че днес ще се срещнем с тази част от душата на Цонка Христова, която тя е решила да сподели в стиховете от тази книга. Прочетох стихотворението с намерението да се избере едно от стихотворенията, което, разбира се, най-много ми харесва, за да започна с него представянето. Но това се оказа трудно за мен, защото почти всичките успях да свърша със себе си или с нещо много лично, или с нещо много дълбоко, или с нещо много женствено. Много силна женственост в най-различни нейни проявления, състояния, стойности и емоции. Такова усещане да ми даде твоята стихосбирка. Но това е мнение на просто читател. Сега ще дам думата на професионалист Юлий Йорданов, литературен изследовател, член на контролната комисия на Съюза на българските писатели. Заповядайте. Добър ден и от мен. Чувате ме, нали? Уважаема госпожо заместник-кмет, госпожо Христова, аз за първи път съм сред такова общество и трябва да си призная, че за едно такова градче като Дряново, толкова много почитатели на стойностната поезия, извинявайте, не съм виждал. Поздравявам ви за това нещо. И така, да си кажа за какво съм тук. Държа в ръцете си една книга, която книга тежи. Ама не тежи с хартиеното си тяло, а тежи с това, което е тук, между кориците, написаното от една скромна дама, която е преподавателка, вие по-добре от мен знаете, по български език и литература, но тя не само преподава литература, тя и създава литература. Трябва да ви кажа, че ние с нея се познаваме от доста години. Запознахме се на един национален литературен конкурс в град Култа, в моя северозападен край. И от тогава до сега, заповядайте, и от тогава до сега поддържаме добра връзка, защото Цонка Христова
ме е винаги изненадвала с своите дързания с перо. Аз съм изключително така впечатлен от това, какви са нейните стихи. Ще си призная, че в днешно време пишещите са много. Даже на едно от последните заседания на управителния съвет и контролната комисия на Съюза на българските писатели, аз отправих няколко остри думички по отношение точно на този въпрос, защото така както гледам, дано съм лош пророк, но нещата отиват, ами едва ли не ще се стигне пишещите да са повече от четящите. Да, това е вица, който вие казвате. Но прави ми впечатление и друго нещо. Все повече се явяват издателствата, които издателства искат да изпратиш някакъв компютърен набор, те ще го превърнат в полиграфически продукт, наречен книга. Дайте си паричките и си бийте главата с тази. Ето, аз бях поканен преди малко повече от месец на представянето на втора стихосбирка на един абитуриент от моя роден град. Представете ли си? 19 годишен да издаде втора стихосбирка. Естествено, издателите са обладени. Взех и разгърнах стихосбирката, прочетох това, което е вътре написано и си казах, гледай сега, като погледнеш, не стихотворение. Има рима, има и форма някаква, ама като се го замислих, какво казва този човек, този млад човек в това стихотворение? Това, което е в финална на книгата, или както ние го наричаме поантата на стихотворението, аз не можах да разбера какво иска да ми каже. Тоест, губи се така нареченото послание между автора и между читателя. Не така стоят нещата при Цонка Христова. Ето, погледнете. Музеят на живота. Тук директора на музея сигурно ще се зарадва, но не става много за Бряновския музей. А това е едно много силно, метафорично така обобщение, защото в тази стихосбирка Цонка Христова с един много интересен стил представя образа на нашата съвременност. Тоест, на жената, до мен, до вас, жената майка, любима, приятелка, баба, и ги представя не така, както би било написано, ако е смукано от пръсти, а в техния естествен, или както се нарича, в техния натурел. Аз се чуда как в едно такова време, аз го наричам вълче време, когато завистта, злобата, егоизма се ширят из обществото, как една такава
поетеса успява да отправи своя поглед към онова, което я заобикаля. И в тези стихове от различен ъгъл тя да сътвори онова, което радва днешната жена, което и създава тежнение, онова, което ще остане завинаги. И аз си мисля, че ако аз не бях написал тази книга, щях да бъда много. Струва ми се, че не случайно Цонка Христова притежава една планина от награди от местни, национални и международни. И понеже аз водя един литературен клуб от доста години в Лом, в читалището, и им казвам на хората, които са членове на клуба: вие не се радвайте, че аз във вестника ви публикувам стихотворение или разказче, а се радвайте, когато спечелите награда от конкурс, независимо какъв е неговия мащаб. Защото именно там, в конкурса, вие се биете със слововете. И аз искам да поздравя Цонка Христова за това, че успешно се бие със слововете в българската поезия. Ще ви кажа и още нещо. Тази стихосбирка, за нея аз мога да говоря с години. Но понеже в сценария е предвидено и други неща, впрочем, ще стане и разговор, може и в разговора да се навежа, предлагам да сложа точка на моите разсъждения до тук, пък след това, вероятно, ще стане дума. Благодаря ви за вниманието. Когато денят си отвори очите и слънцето прати ме лъчи, когато ветрецът бяха попита къде ще поема на път, ще кажа, че тръгвам с надежда и вяра към нови добри светлини.
Иска силно. Ще си ползваме силните гласове. Мисля, че достатъчно добре се чуваме. Чуваме ли се? Мисля, че е време да дам думата на Цонка Христова, за да ни разкаже как се появи нейното творение и да й задам един въпрос, който сигурно тя много пъти е задавала. Какво искаше да каже автора? Добър вечер и от мен. Ако Юли беше продължила, аз ще да стана излишна до един момент, защото просто нямаше какво да кажа. Добре, че се спря на време. Първо започвам с благодарностите, разбира се. Благодаря на Народно читалище развитие и на колегите ми, които организираха това събитие. Благодаря на община Дряново, в лицето на госпожа Джеджева, за това, че с любезното съдействие на общината ние всички сме тук. Благодаря на Яни, на Тишо, на детенцето им и на Систо, нашата прекрасна водеща. И разбира се на Юли, благодарение на който всъщност тази книга стана факт, защото аз му насипах един куп стихотворения в един момент, от който той направи книга. Аз почти нямам някакъв принос в правенето на това, освен съдържанието, разбира се. И благодаря на всички вас, които сте тук и които уважихте събитието. Вие сте всички мои не просто добри познати, вие сте всички мои приятели. И още веднъж благодаря, че сте тук. Сега, какво искал да каже автора? Любим въпрос на учителите. Обикновено никой не знае какво иска да каже автора, включително и самия автор. Много често не знае какво иска да каже. Но започвам от заглавието Музеят на живота. Защо музеят? Защото в живота човек преживява най-различни събития, които в един момент провокират в него някаква емоция, някакъв момент, в който му си иска да изрази това, което всъщност чувства. И това са ниски мигове, които си ги подреждаме, така наричаме ги спомени, хубави или лоши. Тук в случая обаче няма спомени. По-скоро музейната експозиция не е хронологична, е тематична. И както в един музей подреждаме всичко, така и в тази стихосбирка това, което ме е вълнувало в конкретен момент, аз съм си го по някакъв начин изразила. Да, благодаря. Аз съм го изразила в поезия. Сега, какво е по-характерното за тази стихосбирка в сравнение с предишните? Преди всичко, макар и плаво, но се обърнах към свободния стих, към който всички са полудяни в момента. Особено и нещо можеш да изразиш и в класически стих, нещо можеш да изразиш и в бял стих, нещо можеш да изразиш и в свободен стих, има разлика между двете. Не е мой телефон, не? Не, защото така звъни и моя. И в един момент свободният стих се оказа удобен за това, което съм искала да кажа в конкретен момент. Това, разбира се, е опасно, защото свободният стих не е просто да подредиш няколко изречения в стихотворна форма и да го нарече стихотворение. Както каза Юли, много е важно в една творба, каквато и да е тя литературна творба, да кажеш нещо. Тоест, задължително в нея, няма значение каква е формата, ти трябва да имаш някакво послание към хората. Нещо, което да те свърже с хората от среща, които четат. Сега, аз също съм и читател, разбира се. Но ми прави впечатление, тук има пишещи хора, прави ми впечатление, че по някакъв начин в съвременната поезия свободният стих, за съжаление, просто увисва във въздуха. И много хора просто подреждат там някакви думички, нали? И те дори не са и по законите на езика.
на български език, а това е много важно, защото ние създаваме българска литература преди всичко. И трябва едно стихотворение, както и да е написано, каквато и форма да му изберете, то да говори на български език. И в тази връзка, понеже стана въпроса за конкурсите, съвсем скоро ми се случи да реагирам срещу едно стихотворение от един конкурс, няма да спомена какво и що. И така имаше един отговор от среща от журито, компетентно, което беше класирало въпросното стихотворение. И даже и Дряновци бяха споменати, явно не само аз съм реагирала и някой друг е реагирал, че сме обърнали внимание на препинателните знаци в стихотворението. Що сме обърнали внимание на това? Честно казано, въобще не съм обърнала внимание на препинателните знаци. Но се чудех с какво това стихотворение не ми харесва. Има символи български, има дядо, ма баба, ма ограда, ма наточване на вино, ма кот се сечеш там. Нали? Да, има и политкоректни символи вътре. Обаче това стихотворение не звучи на български език. Просто не звучи на български език. Сега авторката, жена е живяла в чужбина и твърде възможно или да си е забравила майчиния език, или просто да е объркала двата езика. Но тук какво искам да кажа? Искам да кажа, че всички колеги, които пишем, няма значение какво, имаме такива примери с наградени автори, то всеизвестни, които са наградени в чужбина. Просто литературата, която се създава, трябва да се създава от хора, които ползват нашия език и които, как да кажа, познават дълбочина езика. И тогава тя е българска литература. Иначе всичко друго е някаква мимикрия, някаква имитация на литература. Да, вероятно много добре се превежда и много лесно се превежда. Но читателят много често се чуди какво е искал да каже той. Това е моят отговор. Че класиците ние винаги разбираме какво искат да кажат, защото пишат на хубав български език. Може някои термини да не са ми известни, нали? Вече са остарели, примерно, архаични и така. Но ние ги разбираме. Докато това, което и Юли забеляза, нали, в момента, е някакъв опит за по-скоро някаква подражателска формална литература, която не е написана на български език. И заради това хората много често реагират, че това ни им харесва. Не, че няма нещо вътре, просто езика не е добър. Не. Това е, което като съдържание, той е прав, че има всичко вътре в тази книга, но основно, разбира се, любовта и свободата са важни като тема и те са важни за цялата литература, и за нашата, и за световната литература. И съм се опитала по някакъв мой си начин да интерпретирам тези две теми главно. Има, разбира се, и други, но вие ще се убедите сами какво съм създала. Аз самата не мога да оценя и вярвайте ми, никой автор не може да оцени. Обикновено словото когато излезе от човека и влезе в книгата или в някакъв друг формат, печатен или компютърен, то се заживява своя живот и вече какво искал да каже автора, нали? Това не е толкова важно. Аз се радвам, че и не само мои колеги, нали, пишещи хора, но и мои ученици има, които също така посягат към писането. И се надявам някой от тях да поема, защото трябва по принцип, ние с него ще говорихме, че има традиции в поезията, и то много сериозни. И някакси тук въздух е такъв поетичен, някакъв, който предразполага към творчество и то точно към поетично творчество. Ами да прочетем нещо, ако да, госпожо, айде, аз съм отбелязала някои неща, предпочитам някой друг да ги чете. Сега ще видим дали ще съвпадат нашите предпочитания. Започваме от тук.
От раждането си се лутаме в музея на живота и всеки ден е артефакт. Отреждаме го в хранилище на спомени, сърцето е коратор, който надписва прилежно всеки миг. Стоножките на дните и пеперудите на нощите се шлеят между витрини, в които посетителите оглеждат любопитните си лица, изкривили болката в усмивка. Но аз не съм упомената в надписите. Аз съм в междуредията, препинателните знаци, в една измислена от мен азбука, с която разумът изпраща кратки фрази на сърцето и то обърква с проговорката на обясненията. Постепенно лицето ми се облита в изкусните лъжи на паяците, единствени екскурзоводи. Дами и господа, само ще се намешам. Сега разбрахте ли защо това стихотворение сме го сложили, защото аз съм го сложил най-отпред? Защото в това стихотворение Цонка Христова дава есенцията, дава същината на това, което иска да ни каже в цялата си стихотворение. Ето това е метафоричния живот. Това е музеят на живота. Накрай света. Поисках неразумно накрай света да стигна. Обух крилатите обувки, нарамих смело всичките си грижи и тревоги, за да ги хвърля, като стигна от пропастта в бездната. Ала докато пътувах, светът минаваше през мен и аз през него. Той бе в мен и аз го притежавах. Аз в него бях и като в тунел се лутах. Това, което в себе си намерих, бе моето спасение. Това, което не успях да видя в тъмното, полека-лека ме погубваше. Накрай света Бог се сглуши в шепите на вярата, за да се утеши и да се назове. Но там не откри името си, а сенките на минали желания. На вечерието на есента Илея детето си вскути. Постепенно се разведеляваше. В една лятна утрин детето го нямаше. Нямаше и болката. После много утрини идваха като закъснели пътници в мотелска стая край пътя. Останах в сумрака на бъдещите години да люлея спомена и да посрещна залеза. Любов. Под един покрив лежим в различни постели, ядем от двата края на масата, дуелирайки си с вилици и ножове. Казваме си на здраве с различни питиета. Лягаме в двете половини на леглото и сънуваме различни сънища. Две успоредни релси на една гара търсят безкрая, в който да се приютят. Всичко да започне от начало, като за първи път да се целунем, като за последно да се прегърнем. В срещи и раздели да огледаме изнорените си лица. Времето да завъртим наобратно и да отгледаме това, което милостиво ни остава живи. Топли купчинки пепел в едно огнище, под един погреб. Творение, което мен изключително много така ме трогна. Поетът и читателят са като циклон и ездач на бикове. А между тях арена, на която биковете пробождат безжалостно презрели обове, усмихнати широко. Разбирате ли каква дълбока философия на живота? Разбирате ли как по един изключително образен начин авторката на това стихотворение ни представя онова, което днес наричаме житейска екзистенция. За века ми е думата. От гледна точка на историята, ако тя има една такава, той е още дете, случащо от Вселената. Обещани края на света и отново войни, епидемии, омраза, Земята вече едва не издържа като необезпаразитено животно, което отръсква козина и се ближи паразитите. Сезоните, които бяха самотни цветя, вече танцуват подвойки и любовта им не ражда, а убива.
Времето гълта сълзите си навътре и с тях засмуква морета и самотни кораби с разкъсани платна. Стигнахме догоре, сами и обречени. Видяхме, че Бог го няма там и пътят надолу към нас самите, към разбитите ни сърца ни плаши, защото в нас е тъмно и непознато. Бъбрим за човечност, лицето на една и съща ярост. На Колефичето. Okay. Църковен храм в малкия град. Изсъхват проснати на двора му илюзии и обещания. Светлинките на свещите огряват звездните ореоли на светците. Влизаме, приведени като прекършени клони и усещаме старинен благослов, защото светците от векове са се споразумели за равенство пред съкровищата на вярата. И първомайсторът е построил храма с молитва и благоволение от всички богове. Но ние, известните по равнението на живота, се промъкваме на пръсти в тайнството на светлини и сенки, плюсове и минуси и разкриваме скобите, за да постигнем неизвестното и да се помирим с различието. Така и още маничко. Свобода триптих. Заради нея бяхме готови да се облечем в тръните на деня. Заради нея запалихме факлите на звездите и нощите, когато виното на гнева бушуваше във вените ни. Ние бяхме нищо незначещи камъчета в обувките на века. Давахме се в мътните води от дитирамби и обещания. Подскачахме на въжето, опънато от съдбата ни на безпаметни. Пълчища от изпепелени мечти и куркащи стомаси. Ала заради нея омотавахме на ранените си души в бинтове от мълчание. Всеки ден закопчавахме семената и в почвата на недоверието и тя поникваше, оплодена от сълзите и плюнката ни, когато се докосвахме в другостта си. Бяхме готови да детронираме боговете и отново да ги измислим. Да раздадем душите си на лешоядите, маскирани като гладни връбци. Но тя не искаше богове, нито жертви. Искаше само да ни даде нова памет, нови сетива и нов език, с който да я назовем отново. За да разбера какво е свободата, влязох в нейните обувки и закрачих смело. Засипаме с лозунги и обяснения. Принудиме да изтърпи нетърпимото в нейно име. Докосна раните ми с марля, изцапана от съмнение дали я заслужавам. Главата на живота ми се наведе под нейната гилотина и хор от правоверни крепеше въжето. Изтекоха минутите за разбиране и преживяване. Не повярвах в нея и това ме спаси. Сега на топло и на сигурно сънувам как яздя вятъра, а в конюшната има достатъчно сено и вода и къмшик на стената. Отворих прозореца и птицата запя. Отворих клетката, птицата ме погледна сърдито, но не излетя. Чакаше храна и вода, а отвън сестрите я викаха, докато тя кълвеше лакомо. После доволно започна да си чисти перушината и ме погледна с благодарност, но не излетя. Беше забравила миналото, защото някой беше изчуроликал, че трябва да живее днес и сега. И тя така живееше. Прозорецът беше приятно допълнение към клетката. Благодаря. Още нещичко някой да ни изпее? I'm putting thee, my God.
before the sun begins to shine. We gonna start moving. Don't wanna separate anyone. You know I got to make a mind. And the mind to lose, and you know the way to salvation. And the fight, the strength that I got until I die. So I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river, you feel I'm gonna be to west, keep on keeping on. Stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river, can you hear freedom calling? Calling me to west, I'm gonna keep on keeping on. I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river, calling me to answer. I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river, calling me to answer. I can feel it in my Прекрасно изпълнение. Ще говоря само за себе си. Има ли някой, който желая да сподели впечатленията си или просто нещо? Заповядайте. Искате ли микрофон? Аз може. Добре. Ами аз на първо място искам да поздравя Цонка с новата книга, защото винаги е голямо събитие за нашия малък град да има нов литературен факт. Аз повече знаете, че съм поет, но се изявявам и като критик, но не мога да прекрача психологическата граница да пиша или да говоря за женска поезия. Мога само да кажа това, което съм прочувствал, когато прочетох книгата. Това е наистина една така женска и женствена поезия, която се отличава с изключително изчистени и така добре поднесени послания. Аз искам също, понеже да прочета някои, които са съвсем други от тези, които вие прочетохте и които ми направиха впечатление. Едно от тези, които ми направиха най-голямо впечатление е следното, без заглавие. Затръшнаха се всичките врати и няма вече изгреви залези, и няма вече златното на облаците и дългите молитви на мъглите. Тук времето е спряло, просто спи, сънува своето минало и бъдеще.
Човекът е регулировчик на Вселената, от него тръгват и замръкват влакове и всичките врати тук се отварят и затварят, ала е късно, няма вече изток, посоката една е към безкрая. Винаги, когато съм чел една книга, съм си мислил какво би било второто подходящо заглавие. За тази, според мен, моето подходящо заглавие, освен музеят на живота, би било есенцията на живота. Още една творба. Градът, създаден от една илюзия, че ако едно празно място събере хора и богове, то природата ще отстъпи и ще роди култура. Робинзон и Петкан на пустинния остров, не е ясно кой е добрият, не е ясно кой е правият, защото те са добри и прави всеки в своята колиба, която се опитват да превърнат в държава. И за да не отнемам време, едно стихотворение, което е изненада, искам да го... То е посветено на Цонка и се казва, вчера го написах, казва се "В музея на живота". В музея на живота. На Цонка Христова. В музея на живота експонати сме всички близки и далечни хора, делим се на любими, непознати, щастливи и познали 300 зора. Там сме еднакво и различно ценни, познали и надежда и умора, в музея на живота неотменни, в Лас Вегас, Лондон или Тора Бора. Животът мелодрама епопейна, шекспировска комедия от грешки, не си признава честта музейна, посрещани с ирония, с насмешки, една сиротна секция в музея остава недостъпна за амнезията и ние, омагьосани от нея, там си оставяме на ти с поезията. В музея на живота тарикатите продали са теглото си в злато, а овехтелите от ритъм експонати, познали истината, тънат в платото. Накрая видов ден, когато дойде, ще го посрещнат всички други слепи, само поетите, наричани пройдохи, ще го прозрат пророчества нелепи. И този музей ще стане на хербарий за милиардите съдби листа, опрулени от Божия викарий, отключващ храмовете на смъртта. Има ли още някой, който желая да сподели нещо? Аз също поздравявам Цонка с новата книга и споделям, предполагам, общото мнение, че тя е едно събитие за нашия град, че тези литературни срещи винаги са имали достатъчна ценност, но специално Цонка е наша духовна сестра, но ако споделя моето мнение за заглавието на книгата "Музеят на живота", бих казал, че, както всички знаем, музеят е дом на музите и тук за нас Цонка е и нашата муза. Специално за древнските поети. Аз много ценя нейното творчество, подкрепям съм нейния път и към изявите и в Трианово, и в пътя към дружеството на писателите в Габрово, и към Съюза на писателите. И тук ми идва и носи поставка, че ние, макар и малък град, сме трима членове на Съюза на писателите от този малък град. И то с едно стойностно творчество. Затова аз харесвам и името на Цонка, той излъчва светлина,
Христова светлина. Нейната поезия с публицистична яркост, съчетана с парадоксалност, с интимно преживяване на тази наша действителност. Също така и това, бих казал, тази книга ще намери своето място в нашите души и в библиотеката. Може би някой нейн ученик или млад човек ще прочете, ще види нейните мисли и чувства и ще се вдъхнуи, тя ще бъде неговата муза, да създаде и той нещо, ако не поезия, то нещо добро и хубаво в живота. Затова аз пожелавам на Цонка и още нови книги и успех на тази новоизлязла книга. Думата е ваша. То е ясно, че преди човек да прочете, трудно може да коментира. Нали? То е ясно това. Какво да направим? Да имаме приключване. Добре. Само една изненада. Благодаря. Ами тогава позволете ми аз пък да кажа нещо за финал. Пожелавам на Цонка Христова никога да не се оплаква от изобилно здраве. Но винаги да се оплаква от обилно човеколюбие, добролюбие, свободолюбие, мъдролюбие и всичко окончаващо най-добролюбие.